Добър вечер, уважаеми почитатели на българското изкуство. Отново откриваме изложба виртуална и представяме автор в Купи изкуство. Тази вечер представяме Стефан Георгиев, изключително интересен автор, мой много добър приятел. Първо искам да ти благодаря, Стефане, за участието в Купи изкуство и разбира се за този разговор, който ще проведем пред нашите зрители. Може ли да се представиш малко повече, да разкажеш за себе си и как си се ориентирал към изкуството? Да, разбира се. Първо, добър вечер на вас и на зрителите, които гледат. Първо, аз съм Стефан Георгиев от град Велико Търново. Роден съм 1954 година на Емир ден. Макар че съм кръстен Стефан, аз съм се дошъл с името, но не харесва и да поставихме така. Рисувам от дете, както повечето художници, които се занимават активно в момента. Детска възраст от 4-5 години с превръщане на иллюстрации от детски книжки. Това в училище, в класовете. Ето и към 7-8 клас, имах една учителка в Велико Търново, госпожа Иваница Панева. Тя е известна, цялата фамилия Панева са художници. Която ме насочи всъщност към художествената гимназия. И кандидатствах, всички без допълнителна на подготовка, старах изкуство и завърших 1974 година. След това, преди казармата, бях приет в Търновския университет в факултета по изобразително изкуство. Където трябва да отидох да уча след казармата, но учих известно време и напуснах, защото имах други желания за други мечти за осъществяване. И тръгнах по пътя на съдебния художник. Само да те попитам няколко въпроса, извинявай, че те прекъсвам. Да. В коя гимназия? В Казанлъшката гимназия. Да, да, тя, понеже аз съм ти почти градски, нали, от Горна Оряховица, тя не е там регионалната гимназия. Ами, да, по мое време, всъщност, нямаше други художествени гимназии, освен Софийската и Казанлъшката, където като филиал в началото, след това се отбили. Аз съм от първите ни тук, даже още нямахме завършил четвърти курс, когато започнах да бъдете там. Другото, там излезнаха доста така популярни художници, доста имена. Беше една много, много добра школовка. В момента не знам какво състояние и какво се преподава и какви са специалностите. Разбрах, че има дизайн и много други неща. У нас беше чисто за само за изящни изкуства. Старата гимназия. Да, старата гимназия. В старата сграда бяхме, в един двор с реалната гимназия и математическата. Да, да, да. Да. Да не се отклоняваме. Просто исках да подчертая в коя гимназия, защото наистина Казанлъшката гимназия за мен, нали, аз съм я завършил, си е много добра. Много от нещата, които съм получил в живота, са благодарение на тази гимназия. А в Търново, като отиде, то това сигурно също е било в ранния етап на факултета. Ами, не в ранния, защото факултета изобразено изкуства съществува от много, доста от преди това, може би от 2002 година, доколкото се спомням. Но, понеже в художествените гимназии ние изучавахме доста неща и просто някак не беше безинтересно в
факултета. Да, получихме нещо, което вече го знаем. Разбира се, ние не бяхме само от художествени гимназии, това имаше и от реални, от други училища, които трябваше да наваксват, но аз просто избрах друг път. И след като напуснах, първата ми работа беше като реставратор в Кирпичкия манастир. Бях назначен в паметник на културата. Да. И работих в Черепишкия манастир. Беше много интересна работа. Бяхме една група от 10 човека. След това, като напуснах и оттам, започнах да обикалям. Работил съм в Търновския театър, работил съм като художник в кино, работил съм като художник в предприятия, заводи. Тогава всъщност, по времето на соца, много художници работеха това и след като завършат университета. Ако не станат учители, работеха по предприятията. Да. И до 96-та година, тогава работех в Обих и Украса в град Кърджали. Закриха предприятието и аз тогава вече съм абсолютно на свободна практика. Трудно ли беше 90-те години? Ами, то никога не е било лесно всъщност. Но човек като работи, съобразява се с някои неща, постига това, което желае. Но ти успя. 90-те години бяха трудни и за това, че нали, хората тогава обедняха, имаше голяма инфлация, никой не мислеше за изкуство и така нататък. Просто пазара стана много труден и някъде края на 90-те, аз с съпругата ми решихме да отидем до Гърция, да видим как са там нещата. И останахме около 20 години. Това е доста. Да. Там, дали като отидохме, аз не бях готов да работя всичко, защото не знаех къде отивам и каква среда се попадна. Но се оказа, че гърците имат така добро отношение към изкуството. Там стандарта беше друг. Хората бяха по-заможни. А и в галериите и издателствата, аз работих като иллюстратор на детски книжки, издателствата бяха по-гостоприемни и обръщаха внимание на всеки, който отиде и иска да покаже какво е умеет, какво прави. Така започнах в една издателство, показах няколко иллюстрации, като мостра какво правя. Аз всъщност съм завършил в Казанова с дипломна работа иллюстрация. Да, дипломната ми работа беше по един разказ на Хайков и беше изпълнена в техника Суха игла. Да. Започнал съм го тук в Търновския университет, признава ваканция. Атина представих илюстрации към Червената шапчета в едно издателство и веднага ми дадоха да ги илюстрирам като отделни книги. С пирица, като е на страница и останало. И там нататък вече издателствата започнаха да ми се обаждат, защото те си имат сайт с нови илюстратори, с всички издателства, кой какво публикува. Има и фестивали на книгата, които са много големи. Само в Атина има над 350 издателства, които са концентрирани в един квартал на центъра на квартала Гатия. И от тия 350 издателства поне 200 имат занимаваща с детски издания. Работа имах много.
имате най-различни иллюстратори от България, имате други. Тези снапчетки не предлагава за нали руски иллюстратори. И така, между иллюстрациите аз започнах тогава да разработвам техниката, в която работя в момента. Физична техника. Дали с тя е смесена техника с колажи, с смесване на акрилни, маслени бои. Обикалях много галерии с Атина и просто трябва си да постигна нещо, което е различно от това, което виждам по витрината. Нали, за да мога да бъдем на този пазар. В началото беше трудно, защото няма си кой да ме препоръча. Така ми това е, или кой си нямах нито някакви брошури, други жички нямах. Това постепенно слезнах в няколко галерии, които започнах да продават на листа и без дълго време работих с един търговец на изкуство, който всъщност тръсна моите работи из цяла Гърция. Той работи с 80 магазина, има някакви картини на Крит и по другите острови, така наречени Чехослави. Много твърде се абсолютно нормално, кандидатствах в Съюзване художниците, на гръцките художници, където изискването беше всички изданък, да покажеш какво си правил през последните 5 години. Аз занесох дискусия на кински, текстки, занесох няколко живописни картини. И те причиниха, че мога да бъда член на Съюзване художници, бях приет в секция за казници, което е нещо като приложено в изкуството. След като бях приет там, тези на Съюзване художници е малко по-различен от нас. Това е връща по-голямо внимание на ръководството и конкурса, връща много по-голямо внимание на членовете на Съюза. Например, аз след като станах член на Съюза на художниците, вече до тогава се осигурявах нетасно. Тогава вече медицинските осигуровки ги прави самия Съюз. Да. Пенсионните осигуровки не, но там, когато навършиш някаква възраст, мисля, че си 30-40, и се доказва специална пенсия. Извинявай, че ще прекъсна, защото това да. Малко е специализиран разговор. Все пак ние говорим за твоите картини, нали, за теб като художник. Аз ще те поканя на специален разговор, защото... Да. Дори и днес си говорих с адвоката, с който работя. Той е най-добрият адвокат по авторско право в България. И той дори той се изненада, като му разказах колко, как да кажа, неправдани са българските художници спрямо всички други работещи слоеве на българското население. Може би ние сме малко, не знам, на дъното. Направо сме в неравностойно положение. Така че аз мисля да направя няколко специални разговора за това. Така че каня хората, които следят канала, специално и теб те каня, надявам се, ще се включиш да ни разкажеш. Всеки ще разказва, който има опит в чужбина. Моя е най-много в Англия. Всеки да разкаже как е всяка страна, защото моите наблюдения са, че по-зле от това, което е в България, никъде по света няма. Може би някъде в Африка, ама аз не съм ходил. Така, да се върнем отново на теб. Значи ти си работил там. То самите сюжети, Гърция повлия ли ти върху сюжетите, които имаш ти, върху техниката, която използваш? Това е много важно за хората, които не гледат.
Както споменах преди малко, трябваше да направя нещо. Аз съм работил живопис и в България през всичките години. Много провинциална живопис, нали, с степката, платното, масленичко и така нататък. Трябваше да създам нещо, което е по-различно. Нали, за да бъда забелязан. Не може да си в общата маса и да разчиташ на някакъв пробив, особено в чужда държава. И затова вкарах доста материали, нали, специално за стилизацията на фигуралните ми композиции. Тя се променя през годините, което е нещо, което не зависи от мен. Аз не го правя умишлено, просто с моето развитие, нали, и техниката се променя, и стилизацията на формите, които рисувам. Използвам много материали. Използвам много, аз за това не мога да отида на пленер, или трябва да занеса готови картини, или там нещо да драскам, да правя някакви други работи. Имам много колажи, използвам много златен варак. Аз още от гимназията и по-късно, когато работих вече в политическия манастир, така и кинетиката, това е моя слабост. Предполагам, и зрителите забелязват в картините ми, че навсякъде има златно, сребро. И останало ми като нещо много близко и съкровено състоянието между златния фон и плътността на химическите. Ти няколко вида златно използваш, това ми е направило впечатление. Аз предположих, че имаш, но не знаех, нали, ние сме приятели, ама не се познаваме чак. Това, което разказваш, не го знаех, наистина и за мен е интересно. Аз не знаех, че ти си бил в манастир и си работил реална реставрация. Ами, да, работил съм. Другото нещо е, когато отидох в Гърция, всъщност първото, което започнах да правя, бяха икони. Работих за един магазин, който продаваше икони, такава утвар за църквите. Но там се изискваше А, бройки. да, ясно. Неприятно, нали, просто поработих малко, колкото за пари всъщност. Но този начин на работа, Конвейер. бройкаджийската, убива желание Абсолютно. и унищожава таланта, ако имаш. А сюжетите? Да те върна към сюжетите. Гърция Сюжетите, повлия ли ти? разбира се, ме повлияе. Тя, например, ако виждат зад мен някакви Виждат се нарове. много добре, макар че ние трябва да ги направим по... Те се виждат всъщност работите и на голям екран. Естествено, че ми повлия. Първо там в Атина, където живеем ние до брега на морето, нямаше зима. Постоянно слънце, всичко е осветено, всичко е изкрящо, контрастно цветове, силно море, сино, зелено. Нали, от това също ми е повлияло, а вече колкото до сюжетите, нали, аз харесвам библейската тема и я разработвам в най-различни варианти. Например, картината Благовещение, аз съм я рисувал, може би, стотици пъти в най-различни варианти с различни послания. Аз се отварям сега, за да я гледат зрителите. Ти не го виждаш, но докато си говорим, съм я отворил нея. Другото нещо е женската фигура. Моите композиции в по-голямата си част са централни, нали, и някои ги възприемат малко като женствено и биха слим, но няма нищо общо. Просто като композиция напомня на някои негови работи, но действително са абсолютно различни като стилизация, като техника. Женската фигура е една неизчерпаема тема,
нали, която може да се казва там, това да рисува и винаги си има дали така вдъхновение за, за това нещо. Женската красота, женските форми. Друга тема, друг сюжет, съм е любим мой, това са рибите. Отварям фосилия едно. Фосилия едно е една серия от картини, които започнах. Нали, тази серия не е завършена, тя ще бъде много дълга. Там има, нали, фосилия едно е един фосил, един скелет вкаменен от времето на една риба, в чието корем могат да се видят и монети, и разни метални предмети. Един телефон. Един мобилен телефон. Нали, моята закачка с публиката е, че преди 60 милиона години е съществувала някаква цивилизация. Нали, това са неща, които рибата е глътнала някъде. В другите също има закачки, нали, такова повод. Те не са, тези картини не са направени самостоятелно, за да нарисувам някакви каталации. Не, не, не. Те са изключително естетични. Значи, В тази тъмната гама съм ги правил, нали, за да постигна ефекта на нещо много старо. Да. Много. Там също има много злато, много колажи. Но аз рисувам риби в най-различни форми, най-различни състояния, като натюрморти, като улов, като пасажи, самостоятелни риби. Една, която ми е от най-първите риби, всъщност, която рисуват в Гърция, в момента е в Тайван. Там някакъв мой ценител я купи през Touch Online. Една от любимите ми теми, това е Нара. Нара в Гърция се възприема като свещен плод. Там на Нова година гърците вземат един голям червено зрял нар и го пръсват пред входа на жилището. Това как ще се пръснат неговите червени рубини и зърна, те правят извода каква ще бъде следващата година за тях. В Гърция наровете съществуват почти във всеки двор има нарово дърво. А иначе по магазините може да откриеш сувенири, талисмани, картини като моите. И във всички възможни и невъзможни форми нара е преобразен и търпи да използват като талисман или като предмет, който могат да видят бъде. Аз имам спомен, че сме те представили някакви работи с нар, които обаче тук в тази изложба няма нарове. Може ли да ми кажеш малко повече за тази работа с змията и ябълката? Това е брутално добра работа. Тази работа се казва проверката. Идеята в нея, която съм вложил, е централната ябълка е всъщност, тя е направена, нарисувана така и рисувана, за да бъде център на композицията. Множеството ябълки около нея са всъщност нещата, които ни заобикалят ежедневно, но ние не ги забелязваме. Змията отива да провери дали вече от тази ябълка е оттапана и дали това, което трябва да се случи, ще се случи наистина. Дали виждате ябълката е оттапана и всъщност по-нататък повечето хора, предполагам, знаят историята да. Двамата изгонени от рая и нататък чрезката история както да бъде. Но работата като композиция, въобще като естетика е брутална. Наистина това е много, много добра работа. Аз
Да. Ние говорихме преди да започнем, нали? Специално с теб правим експеримента. Цена при запитване. В край на краищата хората трябва да първо да видят едно нещо, да решат, че им харесва и после да се направят труда да попитат колко струва. Защото, нали, като цяло хората избират, особено онлайн, хората вече имат, наистина потребителската култура се е превърнала в фикс идея. Всеки избира на база на цената, на база на отстъпките и така нататък. А в нашия случай направихме, нали, този експеримент да видим хората дали ще направят усилието след като харесват нещо да проверят. До тук са проверявали основно за тази работа, може би защото ние сме правили най-много реклама на нея. Тя наистина, тя е ефектна, няма какво да говорим. Всъщност, айде малко да ми дадеш минутка за комплименти. Първо, ти имаш това, очевидно ти си, причината е, живял си в чужбина, трябвало е, ти си го каза, да имаш необичайна техника, тя трябва да е изпипана, всичко трябва да е направено от до. Нали? Това са брилянтно изпълнени като техника, като въздействие, неща, които се стоят на стена. Нали, аз съм носил лично твои работи, нали, на наши клиенти. Това са хора, които определено, нали, могат да си го сложат в едно доста така модерно и направо да го кажем луксозно жилище. Това са после като композиция, като сюжети, както ти разказа, като цветност, като гама. Това са великолепни работи. Не го казвам като реклама. Да, като реклама е, защото, нали, ние си говорим сега, обаче те не слушат хората, които ще разглеждат тия произведения. Аз в момента ги гледам и ще се чудят дали да си ги купят. Значи, ние си говорим, споменахме за трудния живот, говорим за соца, как е било, говорим за 90-те години, как е било, говорим за, нали, ти си живял в чужбина, пропуснал си там 20-на години, как е било в България, но сега си се върнал. Сега в момента пак е някаква криза. И истината е, че изкуството, само че говоря за изкуството, в което е вложено страшно много, вложено е развитието на художника, вложен е трудът на художника. Той е очевидно, очевидно качествено. Това е инвестиция, която е по-добра от недвижими имоти. Хората в България са много такива склонни да си купуват недвижими имоти, обаче като инвестиция. Обаче истината е световен мащаб. Сега за България още е рано да се каже такова нещо, но световен мащаб една от най-добрите инвестиции се оказва изкуство. И то съвременно изкуство, защото едно нещо сега струва една сума, когато художника работи и ги произвежда тия неща. И после става съвсем друга сума, нали? Това е ясно. Твоите не просто са перфектни за стена, както на последния клиент, на който я занесох, който очевидно може да разбира от изкуство. Той човек работи поне по 10 часа на ден, за да си позволи стандарта, който има. И със сигурност те са инвестиция. Това го казвам за хората, които ще купуват. Така, извинявай, това беше малко минутка за реклама. Може ли накрая да те помоля за нещо? Нещо, което е така ти, просто е така спонтанно ти хрумва да кажеш на хората, които ще ни изгледат до край, защото, нали, ни говорихме, почти никой не ни гледа до край. Това са 30 минути. Целта не е да правим репортажи от събитието. Целта е някой, който се заинтересува, наистина да вникне до край в нашия разговор, в твоята история. Сега аз мога да си представя всяко едно нещо, което казваш. Как си работил по предприятия? Аз като кажеш гимназията си представям, нали, старата гимназия, като кажеш Великотърновския факултет, си представям факултет. Всичките неща, които ви кажа, аз си ги представям образно. Повечето хора не могат, защото те не са минали по този път, но няма значение. Важно е да си представят колко много неща си извървял, за да направиш една картина, която те ще си сложат на стената.
Това е сага. Сега аз мога да говоря за Търново, за Казанлък, ама 20 години в Гърция, в Атина, не мога да си представя. Това са неща, които казваш и аз направо изтръпвам, като си представя как отиваш на чисто ново място, 90-те години, ти си чужденец, оцеляваш и накрая успяваш да живееш от изкуство и в чужда държава. Хората не си дават сметка колко е трудно да отидеш в чужда държава и да живееш от това, което е твоята професия. Особено ако си творец. Сега пак казвам, това е, разказвам го за хората, които ще издържат до края. Моля те, нещо спонтанно. Е така, накрая за финал. Абе, аз искам да ти благодаря така за рекламата, която ме направи. И за комплиментите. Искрени са. Истината е точно така, когато казваш. Аз също изтръпвах, когато отивах в чужбина за първи път. Не знаех какво ще бъде, как. Но другото нещо е, че целият живот, аз всъщност рисувам съзнателно от 1994 година насам, което прави може би повече от 50 години. И през цялото време това е било някаква борба и търсене на самия себе си, да откриеш къде си най-добър. Не чак толкова да събереш някаква нижава клиентела около тебе и да продаваш шир потреба и бройки, картинки, за да оцелееш, а да направиш нещо сериозно, смислено. Нали, всичко това идва и с натрупания опит. Сега, като погледна назад, виждам, че съм правил и големи глупости. Това не е за финал сега. Пропусни го. Но смятам, че като послание към хората, и то не е само които се занимават с изкуство, е непрекъснатия стремеж към нещо ново и нещо по-добро, което могат да постигнат в професията. Благодаря ти. Това беше изключително добро послание, макар не към хората, които ще купуват, а към хората, които ще създават, но ти всъщност реално си пример за много автори, млади, които започват своя път. Някои от тях наивно си мислят, че ще бъде лесно, ако отидат някъде в чужбина. Благодаря ти много, Стефане. Благодаря ти много за участието. Благодаря. Бих искал да кажа само за хората, които смятат да купуват. Да купуват неща, които са стойностни и да не се заблуждават от цената. Просто, ако им хареса и смятат, че това е добро, да купуват. Точно така. Затова и сме го направили да е без цена този път. Отново ти благодаря, приятна вечер и пожелавам успех и ще се чуваме за напред. Аз благодаря и пожелавам успех на вашето начинание.